Oh, hello, baby, hello! Baby, run away! This is maybe tomorrow's dinner, lunch, and chicken soup right here. The king of the mountain. This is his mountain. The guy from Kilimutu. He's the man. How much? Money. 200. No! 200 rupiah. Kalau saya melakui. 100. Kalau saya melakui. No. 50. 50. No. Yes! No. Nanti. Кони чила на зрителите на ETV. Аз съм Росен Андрей Охеда, стъпил съм на 152 държави, обиколил съм 7-те континента на планетата. Днес ще ви разказвам за моите пътешествия из Азия и по-точно районът, почвайки от Тимур, Флорес, Бали, индонезийски острови. Много разнообразна държава, която има хиляди острови. Но за мен най-хубавият остров в Индонезия и острова, който аз лично си направих списъка да посетя, беше остров Флорес. Едно от най-невероятните места на света е островите Комодо и Ринка, които са на няколко километра от остров Флорес. Те са малки островчета, с по-голямата им част е необитаема, имат съвсем малки селища. За да видя тези острови, трябваше да си наема лодка. Тъй като пътувам сам, е много трудно да си наемиш транспорт и отидах по туристическите агенции, за да видя какви туристи има и как се справят с наемането на лодката. И те ти казват, трябва да имаш еди колко си човека, за да може да тръгне лодката, за да има екипаж за нея. Иначе е много скъпо за един човек. И аз отидах в няколко агенции, видях няколко туристически групи и видях една много красива туристическа група, 2 шведки и 1 швед и казах, това е моята група. И се включих с тях и направихме едно невероятно пътешествие. Шведа с едно от момичетата бяха двойка, а другото момиче оставаше без никаква протекция. След 3 невероятни дена пътувайки с лодка, ние се спряхме в острова Ринка. В острова има Комодо драгон, или това са най-големите гущери на планетата, които стигат до 3 метра дължина и тежат и с тежест до 70 кг. Това са най-големите гущери на планетата с много видове токсични отрови в слюнката. And try to ambush me, but he doesn't know that I was born in Cuba.
and have Bulgarian blood. Nobody beats that. Те, например, как убиват? Като ухапят сарната или дивото прасе, оставят го, или даже и бивол може да убият, оставят го и го следят лека по лека и той умира след 1 или 2 дена. Токсичността влиза в кръвта и бавно умира животното. Wow, big time. Powerful stuff. Wow, big mama. Yes, one time, wow. Това са животни, които трябва много да внимавате и да не се доближавате, защото едно отраскване от устата му може да ви влезне бактерията в кръвта и оттам ще трябва да ви ампутират крайник. Това е нещо, което на мене ми казаха, но въпреки предупрежденията, аз няколко пъти бягах около местността и минах на няколко сантиметра от едно или две от тези гущерчета. При което доста така сериозно ми се скараха, защото е имало инциденти с турист да бъде охапван или гид да бъде охапван даже. Което не е приятна гледка, виждал съм снимките, просто ампутират крайник. Goodbye, traveler. Hiding hala hala hiding, hiding hala hala hiding, wajalala eha eha. Okay, we're going all the way up to the top of the mountain. Вулканите Килимуто в планината Килимуто, която са кратерите са им пълни с вода и те са 3 езера, които имат много различни цветове. Simply amazing. То се получава чрез вулканичната токсични газове, които се сливат с минералите и езерата даже по на години си менят цветовете. И са били черни, бели, зелени, червени, сини, всякакви цветове. Но местните легенди разправят за всякакви магии, но геолозите дават истинското обяснение защо си менят цветовете. The best tea in the world, on top of a mystic mountain. Hello. Yeah. Hello, Berge. You see? Good morning. We love you. I love you. Very good. I love you. Thank you very much. Bravo. Bravo. Ето кокошките ги качвам нагоре на покрива и всичко е тук. И всички сме. Всичко е окей. Всички сме заедно. При придвижването в Тимур всички постоянно са весели и постоянно се смеят. Не знам дали има нещо общо с факта, че всеки пуши нещо там. Пушенето не е забранено. Даже и от най-малките дечица, което ми направи впечатление, но след 1 или 2 забележки те просто ми отговаряха с смях на това, което им казвах и видях, че няма да мога да променя тяхния начин на мислене. One time! И вместо да се съпротивлявам, аз се слях с техните смехове. Естествено, че не пуших това, което те пушеха. Кефа, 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 кефа! No kefa, no kefa. Кефа, кефа, кефа! No kefa, no kefa. No kefа! Maputo, maputo na ka namin! Maputo na ka namin! So the ocean is this side. Can I see the house inside? Can I go inside just to film? Just a little bit. Hello. Okay. Wow, this is amazing. Yeah? This is how people live in Flores. Okay. And beautiful. The beach is beautiful.
Very nice. Life is good. You okay? You okay? You okay? Staying? Saki. Saki prut. Rest, relax. Мистер! В остров Флорес се седя в едно барче и си пивам там коктейлчето и чувам един разговор, че имало някакъв невероятен водопад, който туристи не са го виждали, само местните го знаели, защото бил в една местност, където е селскохозяйствена местност и няма никаква инфраструктура, за да се стигне до там. И аз веднага ми светна, дръпнах ги тия хора и попитах. И те ми казаха горе-долу към къде се намира този водопад. Първото, което направих, взех си едно моторче под наем и тръгнах да го търся този водопад. Но вървейки, карайки по тези места, не можах да намеря мястото веднага, трябваше да питам от къща на къща. И в една къща излезна един възрастен човек и имаше там към 6 дъщери. При което едната веднага ме хареса от пръв поглед и аз като питах какво търся, тя ми каза, че тя ще ми намери това, което търся, за да съм щастлив. И аз казах веднага, добре, идва из на моторчето с мене, тръгваме да пътешестваме. И с нея след няколко километра спряхме моторчето и тя ми показа на къде трябва да ходим и тя ме закара до самия водопад. Приказно място, между едни гори, едни зеленини, после излизаш на тераси от ориз и след като минеш терасите от ориз, след това е магическият водопад. Невероятно място, пожелавам го на всеки в живота. This is the market. VIP toilet. And we'll see. It's a fish market, I think. Пътувайки извън туристическите места на Индонезия, когато питаш хората за някакво място, е доста трудно, защото никой не разбира английски. Ikan tembang. Yes. But how much is that in English? Do you speak? Anybody speak? Okay. Thank you. И вече трябва да си доста спокоен и да приемаш. You speak English? Oh, there is this guy right here. Hello. My name is Kolojero, but where do I get a bus to go to Atapupu? Ако ти кажеш натам ли е това място, те ти казват да. После като кажеш натам ли е това място, противоположната посока, те пак ти казват да. Where do I have to go? This way? This way to Atapupu? No, but bus. Bus stop. Bus stop in there. This way. Затова трябва да си много спокоен и да питаш няколко хора, да обясниш на няколко хора, за да горе-долу да имаш някакъв шанс да не тръгнеш точно в обратната противоположна посока. Okay, to Atapupu. Terima kasih. So this is the luxury bus that I'm gonna be traveling from Tamboa to the border with East Timor. Там между Тимур и източен Тимур се запознах с граничарите, които бяха много весели момчета и ме поканиха там да пия някакви чайове с тях и се веселихме много, защото те са футболни запалянковци. И си изкарах невероятно и с тях. That it's from Real Madrid, so big time pain. Punishment from Barcelona. I'm Juventino. Oh, Juventus. You? Barcelona. Which? Barcelona. Barca one time. Bollywood, loco de manta. One time. So funny. Pato. Подземни пещери, които са пълни с
чиста питейна вода. И по тези места няма никакви туристи. Това беше интересното, че не е посещаван от туристи този остров. И за да намеря, например, една от най-известните пещери, трябваше да питам местните хора. Мистер Свиминг! И децата просто казаха на шофьора ни къде трябва да се насочим и къде трябва да отидем. И когато отидах, то беше пълно с дечица, те по цял ден си играят там и си плуват и се гмуркат в тия пещери. Когато пристигнах в остров Бали, реших да не оставам в най-туристическите места, а да си взема моторче и просто да обиколя целия остров. По времето, което аз го правих, беше някакъв тяхен празник. И в този ден никой не работи, нищо не е отворено и хората нямат право даже да работят и да правят бизнес. И ми казаха, че всички хотелчета или къщи ще са затворени, при което аз казах, няма проблем, аз съм си за страницата, мога и някъде из полетата да спя. Но вървейки с моторчето по тези невероятни планини в Бали, срещам една група тинейджери, които правят състезания с мотори. Пълни луди момчета, състезания, дигане на гуми, търкане на гуми, нон-стоп. И като ме видяха един така да пътувам, ме викнаха и ме присъединиха към тяхната група. След няколко часа ми казаха, ако искам да отида с тях, те имали някаква къща, който някакъв английски турист им е оставил за зимата, фактически той е работил зимата, а идвал лятото и им е оставил на едно от момчетата, а те са събирали в неговата огромна къща, в неговия пентхаус са събирали и там правили партията. И аз викам, няма, защо не? И се събрахме заедно с момчетата и после викнаха там други компании и стана голям купон. Беше наистина невероятно преживяване в Бали. Volcanic sand. The beach is completely black here, but it's empty. No resorts, nothing. Completely wild. Wow, amazing.